професор Недялкова, уважаеми гости, уважаеми колеги. Със съдействието на ръководството на Варненски свободен университет започна дейността на Международната академия Знания и иновации. Ние се опитваме именно чрез нашата академия да доведем световните, най-добрите изследователи, експерти в нашия университет при нашите студенти. Днес наш гост е доцент доктор Иван Костов от Университета за национално и световно стопанство, който ще сподели своя опит, своите анализи, наблюдения за ситуациите в света и у нас, най-кратко казани, кризата. Благодаря ви. Здравейте. Аз разбрах, че има специалност международни отношения и затова мисля, че ще е уместно да кажа няколко думи за кризата в Европа, без да засягам глобалната криза, но първо искам да ви кажа горе-долу какво искам да говоря, за да се ориентирате. Няколко думи за европейската криза, след това няколко думи за българската криза, след това какво би могло да се направи, за да се излезе от кризата специално в Европа, защото част от причините за тази криза, която идва при нас, действително са европейски. И след това да поговоря малко за начина, по който ние можем да излезем от кризата, в която се намираме. Аз ще започна малко академично, без да знам обаче точно какво е нивото на вашите знания, но ще се стремя по тази причина да говоря максимално опростено. Не, че не мога да говоря и по-сложно и с повече термини, но ще се опитам по най-простичкия начин да говоря за нещата, които са доста сложни. За мен ще бъде успех, ако след моите 30 минути или 35 минути, които ще изложа всичко пред вас, събуда интерес и вие задавате въпроси, защото това ще ме ориентира до каква степен съм оцелил интереса ви и за мен ползата ще бъде, ако вляза в диалог с вас. Значи първо, не споделям мнението, че кризата, която преживяваме в Европа, се дължи на кризата на глобалната икономика, която е родена на финансовите пазари в Съединените щати. Считам, че в на самия европейски континент има достатъчно видими вътрешни причини или по-скоро регионални. За мен Европа се намира в криза на Кондратиев. Голяма циклична вълна, която се появява в световната икономика винаги, когато големи технологични нововъведения променят цената на производствените фактори и започват да се измества в структурата на заетите и в структурата на създаваните доходи. Примерно земеделието се измества от индустрията, защото се индустриализира самото земеделско производство с появата на първите машини, които да обработват земята, които изместват животинската тяга. Тогава индустрията изтласква земеделието и от 80% заети в земеделие, преобладаващата част стават индустриални работници. След това обаче следва нова криза. Знаете, сигурно сте чели за постиндустриалното общество. Защо се стига до постиндустриално общество? Защото услугите започват да изместват индустрията и се налагат като водещ фактор в структурата на заетите и в обема на създаванията добавена стойност. Така че ние сме според мен в криза на Кондратиев. Това са всъщност първите големи вълни са тези. Кризата на Кондратиев в случая, аз се видях и във вашия университет, тя се дължи на това, че виртуалният свят масово нахлува в сферата на услугите и започва да замества
в огромни мащаби хората, които произвеждат тези услуги или техните услуги, замествайки ги с такива високи технологии, каквито ми показаха и в вашия университет, което за мен е голямо удоволствие. Къде дигиталният свят или дигиталните технологии изместват най-силно заетите и къде се наместват в създаването на добавена стойност? Преди всичко в сферата на управлението, на администрацията, в сферата на тези управленски услуги, в големите фирми и не само в тях, но и в сферата на образованието, където се позволява да се постави на съвсем друга основа, и в сферата на здравеопазването, ако щете, където нахлуват масово в поставянето на диагноза и дори в самото лечение. Кои други причини има? Всъщност те се съпътстват от това, което се е случило. Какво става в най-големите, най-тежките индустрии на Европа вследствие на нахлуването на електрониката и компютъризацията? Ами, военно-промишленият комплекс става все по-малко значим. Старите масови големи армии от времето на Студената война на практика се изместват от високо наситени с техника, компютри и с много малко хора военни комплекси. Идвайки насам, прочетах в самолета, за илюстрация ще го кажа, в момента обучаваните пилоти за работа с самолети, които са безпилотни, които изпълняват бойни мисии, са много повече, отколкото обучаваните за редовни летци. Което означава, че самата мисия за осъществяването на военни действия става вече дори без хора. Само че това какво означава? Това означава, че не се произвеждат огромно количество военна техника, няма нужда от тежка металургия, няма нужда от голяма тежка химия, защото самите бойни системи стават много точни и прочи. Да ви кажа, може да ви звучи суховато до тук, но огромните проблеми, част от проблемите, които ние имаме и огромните проблеми на съседна Гърция са породени точно от това обстоятелство. В Европа има големи военно-промишлени комплекси, които не искат да се редуцират, не искат да се конверсират и те продават на България ненужно оръжие. Например, няколко крупни военни сделки за продажба на оръжие, корвети, Спартан, кругери, вертолети и така нататък, които не раждат бойна способност, бяха продадени на нашата страна, просто защото има военно-промишлени комплекси в Европа, които трябва някъде да реализират на практика устарело военно оборудване. Гърция, за която вие знаете, че се намира в толкова тежко положение, малцина знаят, че огромна част от гръцкия дълг, натрупания гръцки дълг, е поради това, че Гърция дълго време се опитваше да поддържа военно равновесие с източната си съседка. Това доведе до огромни поръчки на въоръжение, за да се поддържа, може би, въображаем баланс между двете страни, но особено изострил се след кризата в Кипър, след нахлуването на турската армия. Всъщност голяма част от гръцкия дълг е дълг към военно-промишлените комплекси в Западна Европа и това е хубаво да се знае. Добре, не могат повече да продават тези въоръжения. Но това означава, че трябва да се трансформират много силно като индустрии. Сигурно няма обаче така, ако говоря, да свърша в рамките на 35 минути. Инвестициите извън Европа. Една от основните причини за кризата в Европа е обстоятелството, че само за 20 години от Европа бяха изнесени огромни инвестиции за мащабите, дори на самата Европа, която минаваше за много богата и тя може би продължава да е много богата. Къде отидаха обаче инвестициите? Инвестициите не отидаха в страните, с които Европа се разшири. Не в новоприсъединените страни. Инвестициите отидаха преди всичко в Китай, в Индия, в Турция, в Бразилия и формираха там могъщи
конкурентоспособни производители, основани както на европейски технологии, така и на европейски капитали. Това стана за изключително кратък период от време, което остави практически южните, особено южните и източните периферии на Съюза без достатъчно технологии и без инвестиции. Сега чух, че всички искаме да привличаме такива инвестиции, но те отидаха там, оттам вече произвеждат мощна конкуренция срещу нас. Когато ни приемаха в Европейския съюз, условието беше да издържим конкурентния натиск вътре в Съюза. А то се оказа, че външният конкурентен натиск на практика е много по-мощен и причинява много големи щети специално на нашата икономика. Политиката на Европейския съюз визирам като следващия фактор за кризата. В политиката на Европейския съюз, ако отчетем недостатъчната конкурентоспособност и падащата конкурентоспособност на Европа в тези производства, не е насочена към защита на конкурентоспособното производство. В никакъв случай. Програма конкурентоспособност е един от многобройните европейски програми за финансиране и аз даже в самолета ме спряха хора, които работят по усвояването на тази програма и ме заляха с цял куп проблеми, които съпътстват много лошото усвояване на средствата по едната единствена програма за конкурентоспособност. Вероятно и тук в университета добре познават този проблем. Значи, грижата за конкурентоспособност, особено за конкурентоспособността на по-слабо развитите райони, отсъства като основна политика в Европейския съюз и е заменена с маса други политики. И сега няколко думи за България. Нашата криза не прилича на кризата в глобалната икономика и не прилича на кризата, в която се намират редица страни от Европейския съюз. Например, ние нямаме проблеми с обслужването на външния дълг, защото той е относително малък, нямаме прекомерни дефицити в бюджета, нямаме банки, които да не издържат стрес-тестовете на Европейската централна банка, нямаме военно-промишлен комплекс, той така или иначе загуби пазарите си и се редуцира и се конвертира. Впрочем, знаете за проблемите, които преживява ВМЗ Сопот. Това е последното предприятие от военно-промишления комплекс, което така или иначе трябва да промени своето производство. Ние нямаме тежка металургия, нямаме тежка химия, нямаме свързаните с тях големи такива миньорски комплекси и прочи. Нямаме и огромна публична администрация, противно на това, което сигурно се създава като първо впечатление при сблъсъка с нашата администрация. Аз ще кажа няколко думи по-нататък за нея. В сравнение с огромните администрации, които примерно има Франция, ние сме направо лишени от този дефект. Обаче ние имаме ширеща се бедност и безработица и те превърнаха една икономическа криза, която настъпи в България през 2008 година, практически някъде през лятото, може би малко по-късно, отколкото в останалия свят, превърнаха тази икономическа криза в тежка социална криза. Ние си страдаме грубо казано, от нашите болести. Това, което масово изживяват хората, това е самия ефект на обедняването. Не самата неудържима бедност, а усещането, че нещо става и човек губи доходи. Или губи доходи, или губи малката си фирма, или губи нещо, на което е държал, и общото усещане на фрустрация, на отчаяние, това води хората и до отчаяни постъпки. При нас икономическата криза, може би единствената страна сме, икономическата криза се разви до такава социална криза, че тя пък доведе до политическа криза. Ние в момента сме в политическа криза. Българската бедност, обаче, да ви разкажа малко за тази бедност, защото е хубаво да знаем откъде проистича и да я видим някакси
малко отстрани. Българската бедност започва през 1990 година, преди 23 години, когато страната обяви фалит. Сега, за сравнение, си представете с какво усилие се търси спасяване на Гърция и на Кипър и на други страни от това състояние на фалит. Фалит е държавен фалит, при който страната престава да обслужва външния си дълг, натрупва много наказателни лихви, докато не реши проблема с преструктурирането и редукцията на дълга. Ние обявихме много бързо фалит през 90-та година, без предварителни преговори, и след това в продължение на 3 години се водиха тежки преговори с банките кредитори и с държавите кредитори в Парижкия клуб, които не доведаха до добра редукция и преструктуриране на българския дълг. Ако сравним с това, което се прави в момента с южната ни съседка, нищо общо няма българската редукция и българското обслужване. При нас бяха редуцирани само главницата, и то част от главницата с 50%. Всичко останало беше останало за плащане, докато Гърция редуцира задълженията си в огромни размери, да не говорим сега за Кипър. Но факт е, че този фалит доведе и до крайна необходимост да се изпълняват изключително тежки условия. От 90-та година, от обявяването на фалита до второто изправяне пред неспособност да се обслужва дълга, минаха 7 години, 7-8 години, и това бяха все години на нестабилност поради неспособността България да уреди този проблем по достатъчно добър начин. В края на 96-та това изправи България пред нов фалит. Истински фалит. Тоест такъв от типа на това, за което непрекъснато четете сега за Кипър и за Гърция. Какво се случи след тази ситуация? Тогава беше въведен валутния борд и тогава бяха въведени драстични условия на страната. Сред най-драстичните илюстрацията, за да получите представа какво значи драстични условия, защото такова нещо не се е случвало след нашия случай, защото много страни са изпадали в неплатежоспособност, но на никого не са поставени такива условия. 73 структуроопределящи тогава, така наречени предприятия, бяха обявени практически в несъстоятелност. 73. Представете си за миг да международните финансови институции да кажат на Гърция: всичките ви 73 определящи предприятия трябва да ги закриете. Горе-долу в тази ситуация се намерихме ние през 1997 година. Това е много тежък удар върху икономиката на страната. Ние тогава почти продадахме всичко, което можа да се продаде. Нещо, голямата част оживяха, 1-2 не оживяха, те ми се залепиха на името и от тогава си ги носа като митове, но това бяха условия, които бяха изключително тежки. И забележете, 2002, веднага след излизането от тази втора неплатежоспособност и закрепването, кредиторите си поискаха сделката за замяна на дълга с първокачествени ценни книги и получиха своите пари. 2002 година, 2003, България трябваше да се натовари с допълнително с 1 милиард, току-що излязла от кризата, се натовари с току-що договорена сделка за замяна на дълга, която не по мои оценки, по оценки на други икономисти, струва допълнителна 1 милиард евро тежест. Така че историята на българската бедност крие много периоди на истински изключително тежки преживяни неща. Българският бизнес поради всички тези обстоятелства преживя дълбоки разочарования. След годините 1997-2001 година няколко стотин хиляди фирми се отвориха, имаше устрем в предприемачеството. Много хора считаха, че
ще успеят в тази открила се възможност. И това се изрази в следното, че в 2001 година доходите, които бяха извън работна заплата, пенсии и социално подпомагане, достигнаха 21% от всички доходи. Което показва, че в икономиката се оформила някаква средна класа от предприемачи, които са сделки от бизнес, с сделки със собственост и така нататък и с други доходи, успяват да произведат за своите семейства повече от 1/5 от доходите, което е много и което беше добре. Това нещо обаче успоредно с разочарованието на бизнеса започна да затихва. В момента ситуацията е много лоша. В момента само пенсиите и само заплатите са над 83% от всички доходи в семейството. А тези, за които говорих, спаднаха на 13,2%. От 366 хиляди в момента фирми, регистрирани като налични предприятия, в половината, по данни на Българска стопанска камара, има само един зает. Това е структурата на българските фирми. Само един зает означава, че фирмата е във фризера. Образно казано, че тя е заспала, не върши работа и така нататък. Причините за това всъщност са сумиране на това, което досега говорих. Слаба способност на българските фирми да издържат на конкурентния натиск, преди всичко на този, който беше генериран отвън, до степен най-сериозно стъпилия на собствена основа отрасъл като производство на храни да не може да удържи на конкурентния натиск. Защо не може? Има и една вътрешна европейска причина. При нас земеделската субсидия е в момента 60% от тази, която взимат европейските производители. Тоест конкуренцията е нечестна, не сме в равноправно положение. А само преди 4 години нашата субсидия беше 25%, т.е. 4 пъти по-малка, отколкото взимат европейските земеделски производители. Оттам този отрасъл изпадна в тежка криза. През този отрасъл да отидем в другите масови производства, шивашката промишленост, където имаше сериозно развитие, но който отрасъл много силно пострада и в момента хиляди фирми са затворени поради обстоятелството, че там се произвеждат ниска добавена стойност и те се оказаха неконкурентно способни при общия спад на поръчките. И се стигне до големия балон в строителството, където с надеждата за бързи печалби се изградиха много недвижими имоти, офиси, апартаменти, хотели и така нататък, които не намериха реализация. В момента там са блокирани, по преценка на отделни икономисти, над 10 милиарда лева, които са обездвижени. Така както фирмите са в фризера, така тези инвестиции са обездвижени и не могат да се върнат. Имате предвид, че заедно с строителната индустрия пострадаха мебелната, индустрията за обзавеждане на дома, строителни материали и така нататък. Следващата наша причина за кризата е злоупотребата с господстващо положение. Много от хората, които протестираха, първите им протести бяха срещу монополите. Срещу монополите. Аз искам тук ясно да дефинирам, че монополи не може да няма, смисъл фирми с господстващо положение не може да няма, особено в малки страни с малки икономики. Въпросът е, че те не трябва да злоупотребяват с положението си. Кога злоупотребяват? Когато не са регулирани или не са контролирани, или когато им е дадена възможност. Всека фирма с господстващо положение, ако не бъде пресрещната с строг контрол от страна на силна държава, всяка ще злоупотребява. Навсякъде по света това е общо правило. Няма някой, който да се откаже да не се възползва от господстващото положение, да вдигне цените и да извлече повече доходи. Няма такава фирма. Тук националността и естеството на собствеността нямат никакво значение.
Искам да го подчертая много дебело, защото някой казва, частните монополи предизвикват това. А всъщност и държавният монопол предизвиква същото. И частните и държавните монополи на практика са в едно и също положение. Щом могат да диктуват високи цени, те го правят, извличат доходи или управлявани зле изпадат в много трудно положение. Значи тази злоупотреба в България порази всички сектори на потреблението, откъдето хората не могат да не си купуват стоки и услуги. Не можеш да не си купиш ток. Има монополизация на предлагането на ток. Не можеш да избегнеш купуването на лекарства. Има тежка злоупотреба с господстващо положение на две-три фирми на пазара на лекарствата до степен Националната здравноосигурителна каса да харчи в момента, тази година, да е предвидела да харчи 5 пъти повече средства за лекарства. 5 пъти повече средства за лекарства, при положение, че в сравнение с преди 12 години, сравнявам с 2001 година, преди 12 години има 610 хиляди души повече живеещи в България, като демографско състояние. Значи по-малко хора, 5 пъти повече лекарства. Така е и в други сектори. Така е и с някои от храните, които са поразени от злоупотреба с господстващо положение. Например, така е с захарта, така е с олиото. Тук има парадокс абсолютен. България е относително, съобразно броя на населението, земите си и прочее, най-крупният производител на маслодаен слънчоглед. Най-крупният, най-големия. И тук при нас олиото е по-скъпо на вътрешния пазар, отколкото на пазара в Роттердам. Което е просто необяснимо. Но това са тези злоупотреби с господстващо положение, които при положение, че не са блокирани от държавата, практически елиминират кой е най-големият икономически ефект от това. Най-големият икономически ефект е, че понеже не може да икономисват хората от тези стоки и услуги, в които се намират монополите, те икономисват от останалото потребление. Като икономисват от останалото потребление, цялата останала икономика, т.е. тази, която не е заела господстващо положение и не злоупотребява с него, стръмно върви надолу. Това е основната причина пък за депресията, в която се намираме. Следващото, всъщност то и производно, е замразените доходи. Замразените доходи като средство за излизане от криза, да не се изпуснат финансовите параметри на страната, доведаха до това всички фиксирани доходи да загубят приблизително 15% от стойността си. Една средна пенсия от 262 лева е загубила 40 лева почти от покупателната си способност. Но така и с социалните плащания, така и с всички фиксирани доходи, което на практика увеличи сериозно бедността. И един съществен порок на българската вече макроекономическа система, постоянния износ на валута от страната. Бюджетът миналата година, на платежния баланс на страната е с дефицит от 1 милиард и 300 милиона. Вътре в него има много големи дефицити, много по-големи от него. Ако се вгледаме внимателно на какво се дължи, защото България е развила икономически отрасли, които компенсират най-големите изтичания на валута. Примерно туризма е такъв отрасъл. Но по посока на Русия, например, която е основен доставчик на енергоресурси на страната, търговския ни бюджет, само салдото от търговския бюджет в последните 2 години е ужасяващо. Значи не в миналата, в по-миналата година той е 3,5 милиарда евро. 3,5 милиарда евро. А миналата година е 9 милиарда и 300 милиона лева или 4 милиарда и 800 милиона евро. Какво означава това на практика? Това означава, че доходи, които се генерират в страната и които се извличат от пазара,
практически напускат България и отиват навън. За да го разберете още по-добре, да обърнем нещата и да кажем, ами ако не е дефицитен търговския ни баланс с Русия, примерно, ако ние изнасяме за 4 милиарда и 800 милиона, какво би означало за България? 200 хиляди работни места допълнително. Това означава. Тоест, всяко нетно изнасяне на валута, особено по търговския, по текущия баланс, нали, търговията и услугите, на практика не затваря, така да се каже, финансовите ресурси на страната вътре в страната. Те непрекъснато излизат. Аз не казвам само за Русия, излизат и в други посоки. ЕРП-тата знаете на кого са, знаете и другите фирми, чии собственици има. Тук няма правило. Не, че някой ще бъде хуманен и ще задържи парите, ако ги получи. Просто това е инвестиция, която това цели. И ако няма силна държава, която да блокира злоупотребите с господстващо положение, това е ефект. И последният феномен, който е изключително вреден за България, това е господстващата върховенството на администрацията. Айде така да го нарека. Върховенство на администрацията замества върховенството на закона в България. Какво означава? Примерно, вие се обслужвате на едно гише, имате фронт офис, отивате, всичко ви е подредено, цялата база данни за вас, за вашето следване с всичките аспекти, всичко е направено така, че не ви карат да ходите, да разнасяте документи непрекъснато и прочее. Съседната обаче община няма фронт офис, няма едно гише. Те ви карат да вадите документи непрекъснато, да искате разрешителни непрекъснато, за парадоксални неща. За парадоксални неща. Примерно, сменя си предназначението един магазин и искат да го направят кафене, да работи до 10 часа. Администрацията се намества изцяло. Цял набор нови документи, нови изисквания, плащания, подписи на хората от кооперацията се събират, докато вие получите правото да смените предназначението. Можете да си представите колко разрешаващи способности е върнала в себе си администрацията или е концентрирала в себе си администрацията и това е станало на гърба на хората, на обикновените граждани и най-често на гърба на бизнеса. Това е почти като пандемия в България. Няма или почти няма община, която да не си служи с тия средства. За съжаление, държавата прави същото. При тези условия, при така поставена дефиниция за бизнес, е обяснимо защо една значителна част от бизнеса или въобще не може да проникне до пазара, т.е. да започне предприемачество, или много бързо се отчаива и излиза от пазара, или просто отива в хладилника или в фризера и поради тази причина обаче затваря работни места. Примерите за това колко много работни места са затворени само благодарение на последния фактор могат да се дават много. И накрая за начина, по който може да се реши тази криза. Мога да говоря дълго, но първо нещо трябва да се промени съществено в Европейския съюз. Европейския съюз трябва да изкара на преден план своята собствена конкурентоспособност, защото ще започне да обеднява в скоро време. Програмите, всички останали програми могат да получат по-нисък приоритет, защото конкуренцията в новия свят е в такава степен набираща сила, че европейският континент в следващите 15 години може да се превърне вече да не е полюс на да не е икономически и политически полюс на новия свят, който се задава.
Просто в този нов свят, който ще бъде с 10 милиарда население, ние ще сме 5% от хората и далеч няма да сме тези, които ще произвеждаме най-високите доходи. Ако Европейския съюз не промени своите приоритети и не ги нагоди към това да заеме стратегическо положение в такива сектори, които са конкурентни в глобалната икономика, много трудно ще удържи стандарта си на живот. Само за сравнение, не е ясно Китай точно кога ще стане по-голяма икономика от Съединените американски щати. Може би 15-та, може би 16-та, може би между 16 и 17-та, 2017 година. А какво ще стане с другите гигантски икономики, примерно с индийската, с бразилската, с турската? Така ще разберете защо Ердоган казва скоро Турция няма да има нужда от Европа. Примерно, приблизително изглежда като че ще стане вярно, защото турската икономика се развива с изключително високи темпове. Тя е прилична на останалите. Това по отношение на Европа. Що се отнася до нашата криза има прости решения. Ние, както сме изпаднали така последователно в икономическа, социална и политическа, трябва да ги решим по обратния начин, както сме ги решавали. Първо политическата, после социалната и после икономическата или икономическата и социалната взети заедно. Решение за това има. Какво липсва? Аз много пъти съм се убеждавал, че политиците не са чак такива глупаци, каквито изглеждат, като ги гледате по телевизията, и не говорят чак такива безумни неща, просто защото и те са толкова безумни. Правят го поради друга причина. Искам да кажа, че не всички от тях не знаят решенията. Може би една част от тях знаят решенията. Какво не им достига обаче и защо говорят глупости по телевизията? Най-често. Защото са нерешителни и следват общественото мнение. Защото не смеят да заговорят истински за необходимите реформи. Защото не могат да построят тези неща смислено и да наберат подкрепа за това. Има ли страни, които са го направили в Европа? Последно и завършвам моето встъпление. Има. Има, например, Естония. С електронното и правителство, с абсолютното въвеждане, прегръщане просто на новите дигитални технологии, въвеждането им масово в практиката. Има и други светли примери в Европа, които показват, че независимо от кризата на континента, има силни и добри решения. Само че там имаше политици, които се изправиха и с кураж казаха, ето това трябва да се направи, направиха го. Даже имаше един такъв уникален случай, един го направи и го преизбраха, което не се случва често след тежки реформи, но истината е, че е необходимо много кураж и разбира се подкрепа, за да бъдат направени тези неща. С дълбока убеденост, че ви казвам точно истината и не ви помпам с необосновани надежди, завършвам моето встъпление. Благодаря ви. Здравейте, казвам се Павел Порушев, занимавам се с валутна търговия, управление на активи. Имам въпрос към Иван Костов, всъщност той е в няколко части. Преди няколко месеца Русия и Китай сключиха договор, с който Русия ще доставят нефт и газ на Китай и те ще го продават с китайски юани, което пряко създава конкуренция на Америка и на Международния валутен фонд, с което се достигна до споразумението, т.е. срещата преди седмица на новите основни сили в икономиката – Бразилия, Южна Африка, Русия, Китай и Индия, с което те се договориха, че не са съгласни с политиката на Международния валутен фонд и имат намерение да провеждат паралелна икономическа система, така да го кажа, с която да бъдат конкурентоспособни и съответно да зададат един нов пазар, който и управление, което защитава техните интереси.
Да. Въпросът ми е... Аз съм в течение с това, което се опитват Китай и останалите страни да направят. Проблема им е в следното. Трябва да влезем за малко в техните представи. Те имат гигантски валутен резерв, най-големия в света. Сигурно знаете, защото занимавате с валутни операции. 66-70% варира в годините от този резерв е в американски долари. Политиката обаче на Федералната резервна система в Съединените щати води до обезценяване на американския долар. Получава се така, че вливането на ликвидност, както Бернанке нализе да нарича пускането на пари в обращение, практически снижава относителната покупателна способност на американския долар и обезценява, включително поради ниските лихви, тъй като Америка има висок статут като кредитополучател, фактически намалява зависимостта си от връщането на резерва. Китайците имаха два варианта. Единият е да диверсифицират валутата, опирайки се примерно на други валути, като примерно еврото, което обаче евро започна да прави същите неща. И третия път, който те избраха, е да тръгнат към създаване на конвертируем юан. Всъщност това, за което вие говорите и което трябва да имате предвид, че ще се стане, особено ако занимавате с такива управления на активи, което ще стане реално за следващите години, юана ще се превърне постепенно, а може би и много бързо, в световна валута. И ще започне да се движи сам в този свят, в който тази световна валута ще бъде опряна практически на най-голямата като обем икономика в света. Останалите страни, вдъхновени от това обстоятелство, поискаха преразглеждането на квотите в Международния валутен фонд. Защото квотите във фонда отразяват сегашното разпределение на силите в света. Тоест, това е глобалната икономика преди тези страни изведнъж да тръгнат нагоре. Те са тръгнали нагоре, увеличили са относителния си дял в глобалната икономика и са всъщност единственият двигател в момента на нейния растеж, а същевременно относителният им дял при вземането на решенията в Международния валутен фонд и Световната банка става все по-неудовлетворителен и по-неудовлетворителен. Заради това те казват, хайде да преразгледаме квотите и да отчетем новото състояние. Като казват, че са готови да платят. Защо искат да го направят? Другия интересен въпрос, може би ви е интересно да чуете. Искат да го направят, за да разработят собствените си пазари. Защото те, за разлика от Европа, могат да влязат навсякъде, където Европейския съюз не е влязал. Примерно, когато в Шанхайското пристанище обсъждаха дали да кандидатстват, пред очите ми, дали да кандидатстват да купат, да вземат концесия за Варна-Запад, сравняваха, знаете ли с какво? С някаква река в Замбези. Да, където можело да се построи портика и изтъкваха пред мене съвсем сериозно преимуществата, които за мене са очевидни, но за тях по някакъв съвършено друг логика, нали, правят сметка къде да вземат концесия. Дали ние или някъде, аз не знам даже коя е тази река в Замбези. От тази гледна точка те искат този ред, това влияние, за да могат да разработват други свои пазари, свои интереси и така нататък. Аз на ваше място бих наблюдавал много внимателно юана от тук нататък и не само него. Изобщо валутите на страните, които в момента много бързо увеличават относителния си дял в световната икономика. Нали това беше? Аз виждам в очите ви интерес, така че сигурно има въпроси. Колега, заповядайте. Петър Петров. Имам 3 въпроса към господин Костов. Господин Костов, вие споменахте за валутния борд и един от въпросите ми е застрашен ли е валутния борд в момента. Другите 2 въпроса, които са, те са на основа, понеже са
млад човек и искам цялостна яснота да добия по-голяма. Какви са ограниченията и целите на Централната банка при валутен борд? И следващия, трети, последен въпрос. Какво ще кажете за така наречения план Run-Ut? И сега още четвърти въпрос се сетих, като слушах вашата лекция. Как може да компенсираме с Русия баланса, който е отрицателен за нас? Благодаря за вниманието. Валутният борд в момента не е заплашен. Не е заплашен. Обаче, вижте, валутният борд е създаден като временен инструмент до възприемането на валутата на страната, към която се е закачил борда. Това е инструмент създаден в Великобритания за бившите за колониите, които трябвало да се въведе парична система до въвеждането на британската лира. Ако няма за кого да се скачи борда, т.е. ако няма как да се въведе еврото, борда започва да произвежда проблеми. Произвежда ли в България? Да. Да. Определено. От известно време борда произвежда проблеми и от тази гледна точка може да се окаже заплашен. Защото света познава както устойчиви бордови и успешни, примерно на при балтийските страни и на някои други, но познава и шумен крах и фалити, например, в Аржентина. Кои са целите и ограниченията на Българска народна банка? В условията на борд, Българска народна банка не може да кредитира банките, т.е. забранена и е кредитна дейност по отношение на банките. Разбира се, не може да кредитира правителството, това е абсолютно задължително, но може само при извънредни обстоятелства да кредитира банки и то при положение, че банките имат обезпечение. Какво означава това? Това означава, че всяка банка, за да се рефинансира от Българска народна банка, първо е невъзможно, трябва да изпадне в много тежка ситуация и тогава може да стигне до тази помощ. Ефекта крайни от това е свиване на кредита. В България кредита е много по-слабо развит по отношение на брутния вътрешен продукт, отколкото в другите страни. Да не говорим за Кипър, където е абсурдно съотношението, но това пречи българския кредит да стане по-достъпен и по-широк, защото няма крайна инстанция за рефинансиране. Всъщност банките, които са чуждестранни клонове, се рефинансират от собствените банки, които пък се рефинансират от Европейската централна банка като кредити в евро. Но това ограничение, то е много съществено. Това е все едно, че България трябва да се съревновава с другите, но единия и крак е вързан. Ами, като се влезе в еврозоната. Или като се промени модела, дизайна, както съм чул да казват, на самия валутен борд. Което ако чуе Стив Ханке, ще полудее, ще ни обяви за крайни вредители и така нататък, но е възможно. Тоест, възможно е да се даде по-голяма право на Българска народна банка да го прави. Тя има само една цел. И това е стабилността на лева и косвено стабилността на банките. Няма други цели. Българска народна банка не е ангажирана с целите на икономическия растеж. Което проистича от това, което казах. Нали? То няма как да е другояче. Ранът беше план, който беше поръчан на тогавашния шеф на търговската камара в Ню Йорк, Ричард Ран, който продължава да е активен икономист, от Андрей Луканов. Като опит да бъде заобиколени условията на Международния валутен фонд и Световната банка, за които аз ви казах, че са били изключително сурови. Тоест, опит да се надхитри неплатежоспособността ни. Само, че този план не беше приет, защото нито господин Ран, нито господинът имат пари, за да помогнат България и авторитет да помогнат България да преструктурира и редуцира дълга си. Нито могат да й помогнат с откупки на валута.
И поради това се приеха в България препоръките на Международния валутен фонд и на Световната банка, за които ви казах, че бяха изключително сурови и драстични. А що се отнася до бизнеса с Русия, това е наистина огромен резерв. Но само при положение, че Русия отвори пазарите си за конкурентоспособни български стоки. Само при това положение. В момента Русия води политика на затваряне в рамките на Организацията на независимите държави, в които рамки няма тези мита, които всъщност препятстват конкурентния внос от нашата страна. Другото условие е да спрем да имаме тези първоначални лоши изходни условия в сравнение с европейците, които ни изместиха не само на руския пазар, но и на собствения ни пазар заради много по-високата европейска субсидия за собственото производство. В тази връзка искам да ви кажа, че съм напълно съгласен с тези хора, които казват, наблюдатели, които казват, че по-добре Европейския съюз да елиминира всички субсидии за земеделието и тогава шансовете на нашето земеделие ще бъдат много по-големи, включително да се върне на руския пазар. Много по-големи. Защото в момента това не е честна конкуренция. Единият е субсидиран, а другия не. Единият знае как да взима пари по европейските програми, а другия току-що е започнал. И поради това, това е втората обективна причина. Но първата е преди всичко тези условия. И трето, което вече е управленско и зависи от това доколко Европейския съюз е Европейски съюз. Да ви кажа, откровено има моменти, в които аз дълбоко се съмнявам, че това е истинска интегрирана общност. Защо? Защото Европейския съюз позволява или по-скоро прибягва често отделните големи национални държави там решават въпросите си с Русия на двустранна основа. Получават изгодни решения за себе си, но такива страни като нашата се оказват принудени да плащат най-скъпия природен газ, например. Ние сме в петицата на най-скъпо плащащите клиенти. Ако плащаме ние в момента $400 за 1000 кубически метра, Великобритания плаща $130 или $140 за газ от Газпром. Представете си в каква ситуация сме. И ние трябва да поискаме следното и ние се опитваме да го искаме, но гласа ни е слаб. То е да бъде принуден всички господстващи производители руски, които дирижират европейския пазар, да подлежат на европейски регулации. Тоест да не злоупотребяват с положението си, да се демонополизират или да се развалят вертикалните монополи, защото Газпром е не само производител, но той и притежава мрежата и транспортира газ. Тоест, тези атаки дойдоха едва в последно време. Едва в последно време Европа се опитва да накара Русия, примерно по отношение на газа, да изпълни европейските изисквания по така наречения трети стълб за конкурентоспособност. А за нас имаше много просто решение. Всичко, което се договаря, да се договаря на базисни цени от Европейския съюз и ние да гравитираме около тия цени в зависимост от това колко далече сме, какви са транспортните разходи и прочи. Но Европейския съюз това не го направи, а щеше да защити силно нашата конкурентоспособност. Защото вижте сега, как да конкурират нашите производители, примерно сега на зеленчуци, които са оранжерини, как да се конкурират с 400 евро газ? Да не говорим за цената на петрола. При положение, че германските производители на краставици плащат по-евтина газ от нас. Няма как това нещо да се случи и аз говорих и за това, че Европейския съюз трябва да си постави конкурентоспособността на всички страни участници на първо място, да даде пълен приоритет. Просто считам, че няма друго решение. Трябва да се направи. Така че, ако имаме тази защита от Европейския съюз, ако имаме тези общи условия, ако имаме изравняване на условията за конкуренция и ако Русия отвори пазара си, премахвайки тези мита като истински пълноправен член на Световната търговска организация, има шанс нещата примерно се подобрят и да се възстанови до голяма степен баланс. Но само от това, което говоря,
за злоупотребата с господстващо положение. България трябва така да си обясните скока от 3 милиарда на 4 милиарда и 800 милиона. То е само следствие на покачване на цени на основни енергоизточници. Само от това. Милиард и 300 милиона. Представете си за какъв тежък удар става въпрос и този удар не ни е спестен от никой от нашите партньори в Европейския съюз. Ние не знаеме с какво време разполага доцент Костов. Сигурно има още въпроси. Да, още един-два. Още един-два. Заповядайте. Добър ден на всички. Беше ме притеснено, но бях много красиво момиче и се успокоих. Значи, всичко, което казахте допреди малко, не е добре. Имам причина. Нещата, които стават, не се развиват в нашата полза. Това не е добре. Защо, примерно, аз съм аматьор, имам причина, не мога с много термини да ви приказвам, както повечето ми колеги, но ще го кажа по-просто, че със сигурност ще ме разберат всички. Защо не се подпомага частния бизнес в страната? Защо, примерно, хора, които имат възможности, не се улесняват, имам причина, задължават ги с някакви глупави, примерно данъци или направо ще ви кажа някой пример, защото ме притеснявам се, няма как да не си признае. Примерно, баща ми занимаваме се с корейски бизнес, Лео Експрес. И примерно в София взе една доста голяма площ, за да построи една доста голяма разпределителна база, която да обслужва цялата страна, всичко да се улеснява и така нататък. Обаче, нали, започна кризата и баща ми принципно е смел човек, но тогава се беше притеснил и не предприе да строи базата. И, примерно, едно голо място, абсолютно нищо, 8 декара, не е малко. И примерно годишно, или не знам, мисля, че годишно, примерно плаща 20 000 лева такса смет. Какъв е смисъл на тази такса смет, като той е едно голо място? Примерно... да, още две изречения. Не знам защо, примерно, аз съм бил в Намибия и там държавата е доста по-мала от нашата, но примерно за човек като баща ми, смел човек, който иска да развива бизнеса в България и работните места да се увеличават, там му предлагат безплатно, имам причи, този същия терен и с... Разбрахме въпроса. Да, разбрахме въпроса. Да, добре. Колеги, има ли друг въпрос, за да приключваме? Кратичко, ако обичате. Според вас колко време ще отнеме на Европа да преодолее икономическата криза и ще се върне ли този растеж, който беше от 2003, 2004, 2005? Ще се върне ли за колко време ще усетим Да, ясно. Има ли шансове Европа да тръгне на... Добре. България? Да, добре, хубаво. Заповядайте, доцент Костов. За въпроса ви, всъщност то не е въпрос, то е тъжна констатация за това, че българското предприемачество е поставено в лоши условия. За това може да се говори много дълго време. Аз ще избера само един аспект на въпроса. Ниското доверие на обществото към предприемача. Само този аспект вземете и ще си обясните до голяма степен отношението към предприемача, което проявява администрацията, която проявява хората, която проявяват всички около него. Софийска община, ако баща ви е купил там, има две такси. Едната е за фирми, такса смет, и едната е за граждани, такса смет. За фирми такса смет е много по-висока, отколкото за граждани. Има видима сегрегация. Тоест, самата Софийска община има лошо отношение към предприемача. Тоест, на него се гледа като на нещо лошо. Или на нещо, от което може да се вземат много пари. Къде се крие това отношение? Това отношение, според мен, се крие в далечното ни, за вас сигурно, минало. Когато да си предприемач, да си бизнесмен, беше лоша дума. Това върви някакси на едно равнище на разбиране, на едно
посттоталитарно мислене у много хора. И за съжаление, в обществото се прави много малко. Аз се надявам, че вашия университет прави много в тази посока да не внедрява такова мислене, на такова отношение. Самото ни общество се обърка в посоките. Самото ни общество. И оттам се роди лошия бизнес, добрия Тодор Живков и така нататък. Честно. Защото това са двете различни посоки. Едното е едно, а другото е съвсем друг път. И просто избираш или единия, или другия. Един си слага фанелка Че Гевара и избрал точно това, а другите другото. Но обществото като цяло знае тая посока къде води и тази посока къде води. Така, ако само този аспект да засегнем, то е дезориентацията на обществото в новата цивилизация, която наистина се оказа много по-нова за нас, отколкото за останалите. Колко време Европейския съюз? Европейския съюз няма скоро да преодолее кризата. Знаете ли, на този семинар, на който участвах миналата седмица от Испанското посолство, беше зададен към мен, към господин Пирински и към двама испански експерта. Те отговориха така. Въпросът беше такъв. Къде сме сега в кризата? Нали, в началото, средата или излизаме? Те казаха всичките единодушно казаха в средата. Аз казах откровенно, че от голямата вълна на Кондратиев, последната, от 29-та година, света е излязал след Втората световна война. И то даже не и след нея, ами доста по-късно. Тоест, кризата, ако не намери смело лидерство, смели решения, бързо адаптиране, ако не се решат поне част от тези въпроси, с които аз започнах, няма как да се реши от само себе си. Има ли Европа такова лидерство? Моето притеснение е, че времето на големите лидери, като Хелмут Кол, като Маргарет Тачър, като Ширак, Митеран и прочее, като че ли в Европа е отминало. И сега трябва да има ново, сериозно възстановяване просто на ролята на политиците в новите условия, защото новите условия правят и политиците толкова силно осветени и толкова уплашени, и то не само у нас, а навсякъде, че едва отромват нещо смислено, по който и да е въпрос. А трябва да предприемат много сериозни мерки. Примерно, да приемат друг бюджет на Европейския съюз, да приемат друга политика. Ние вече сме част от този съюз и дали ще излезем от нашата криза и ще възстановим темповете от 1998-2008, зависи само дали Европейския съюз ще успее да реши своите проблеми. Ако затъне в дългови проблеми, ние можем да намерим самостоятелно решение, защото такова и има. Но то изисква от нас наистина много силни политики във всички конкретни области. Взимаме примера от тези, които в момента не са в криза, защото има такива европейски страни, и тръгваме по техния път. Това е другия начин ние да възстановим растежа в българската икономика. Благодаря ви. Много за внимание. От името на аудиторията благодаря на доцент Костов за интересните теми, за анализа, който ни предостави. Благодаря.